Работи. Господин Крушарски, още една победа за Локомотив в контролите. Доколко е важно това и харесва ли ви отбора? Това е сега контролата, всички знаем. Какво е да се видят кой какво и докъде е стигнал. Отбора вече почва да набира скорост и това, което търсиме, мисля, че ще го покажат сега пролетта. Избистря ли се състава според вас? От това, което говорите и с треньора, има ли нужда от нови футболисти? Много нови футболисти. Значи нямаме нужда от нови, може би един-двама ще влезат, не повече. Ще разчитаме на това, което си имаме, а то е достатъчно. Може ли да се разделите с някой? Има ли оферти към играчи на Локомотив? Той има оферти много, обаче за мен за тия пари просто не си заслужава да даваш играчи и да чакаш да ти платят като за Иван Иванов. 4 години чакам пари. Обмисляте ли да направите нещо точно по тази сделка с Иван Иванов, да си получите парите, до съд да се стигне с неговия вече бивш отбор? То се съдиме, то се да се съдиш и не съдиш, нещата са едни и същи. Навсякъде по света отборите имат проблеми и в един момент ти казват няма, ако искаш да ги засрочим за 20 години по 100 лева. Значи, това е несериозна работа, но сега тая година ще ме последно и може би най-накрая след 4 години борба ще ги получим. От България, от български отбор ли са офертите, които са за играчите? Не. Имаме оферти от чужди отбори, от Турция, от Корея имаше оферти, но не ме устроиват нещата, нито за играчи, нито за мен. За кои футболисти става въпрос или е тайна? Ще го запазим в тайна. Какво очаквате да видите от отбора като подобрение, като начин на игра? Как искате да играе Локомотив през пролетта? Значи ние си имаме цел. Всяка година човек, ние си поставяме цел и гоним целта. Ако не мога да влезем в шестицата, поне ще се бориме да сме най-напредна позиция. Нашата цел е да завършиме добре и до година вече да имаме изграден отбор. Сериозен отбор, който да конкурира високобюджетните. Първенството е в такъв формат, че дори отбора да попадне в долната половина на таблицата, пак има възможност да играете в Европа. Възможно ли, замисляли сте се, ако се отдаде такава възможност? Ние имаме сега шансове и за купата, що не? Значи, ние си имаме желание да се борим до края, пък каквото Сабия покаже. Направили сме си плана за 6-то място, а за купата имаме 4 мача, така че и това не е изключено. Доволен ли сте от работата, която върши треньора до този момент? За българските стандарти се задържа доста време. Ще продължи ли така в същия дух? Аз много път съм казал, че ченча на магурата затвори отдавна. И честата смена и честите промени не водят до добри резултати. Значи, опитвахме се тук, до някъде и феновете помогнаха за някои промени, които направихме. Видяхме, че от това файда няма. А една къща се строи дълго време и има моменти, в които тя трябва да удължи малко, да слегне и тогава вече да я довършваш. Ние сме на етапа вече, изградени са, покрива е сложен, от тук нататък трябва да търсиме резултата. За добро ли бяха тези промени, за които говорите и коя от тези промени се отразява на едно и на вас и на клуба? Не, промените никога не са били полезни от цялата тая моя почти 4 годишна история в Локомотив. Промените понякога са налагани, понякога са предизвиквани и то си показва, негативизма си показва резултата. Значи Илянин си тръгна, той си тръгна, защото сега негова си работа, айде да не говорим на тази тема. След това дойде бащата, след това дойде Едо, след това и така нататък. Тая въртележка, докато аз се науча да си управлявам нещата аз, защото в момента с треньора говоря в прав текст. Разрешавам му да взима това, което му трябва и това, което е по-добро от друго.
Иначе няма смисъл. Пълнеши имаме много. Оправихте ли отношенията си с някои от феновете? Имаше и декларации от страна на привърженици спрямо вас, спрямо дясната ви ръка, Чадар Цветков. Значи, вижте сега, тук в Локомотив винаги е имало нещо, което се казва, айде да не употребя груба дума, ама да го кажа по-нежно осарник. Винаги има недоволни. Винаги има хора, които искат нещо да направят. Но нещо се прави не само с пари, а и с време. Значи настройките тук си вървеха една след друга, нещата си се подбутваха, манипулират се хората, много лесно се манипулират. Най-големата манипулация е при мене, защото единственият ощетен от цялата тази работа съм аз. Единственият, който дава парите, съм аз. Значи, ако трябва да се сърди някой, трябва да се сърда аз. Ама на кой да се сърди? На себе си. А вие сърдите ли? Не. Феновете на някой? Не, Боже мой. Аз не съм нито конфликтна личност, нито съм пък злопаметен. Значи аз с феновете се срещам, говоря, който има да ми каже нещо, приемам препоръките, защото нищо съм на 62 години, но аз още се уча. Аз за 4 години тук научих повече неща за футбол от някои футболни хора. И нищо, че ме оприличават нефутболен човек. Нефутболен човек. Значи това не трябва да си много футболен човек, за да ти харесва играта. Ти защо ходиш на кино и защо ходиш на театър или защо гледаш някои филми по няколко пъти? Защото са интересни. Като няма интересно в футбола, като няма интересен матч, какво ще гледаш? По-добре си легнеш къщи пред телевизора и си пуснеш нещо друго. Така че разликата тук на феновете и моята целта е една – отбора да върви. Обаче сега искането да се управлява няма как да стане. Значи ако някой дойде и предложи програма за управление, която да я обсъдиме, да я видиме, да решиме, че става, аз нямам нищо напротив. Тя трябва да е подплатена. Замислили ли сте се да оставите Локомотив на някой, който има желание да го управлява, който мисли, че може да се прави по-добре от вас? Значи аз съм казал милион пъти. За мен е 200 000 лева да ги давам на годината, аз ще ги давам без никакъв проблем. Да им помагам. Ако има някой, който да излезе на преден план, да заповяда, аз 200 000 лева ще ги давам. Ама сега тия, които давам, са ми много. Търсите ли хора, които да ви помогнат? Има ли желаящи до този момент? В България трудно ще намериш човек, който да го ангажираш да влезе в футбола. Ние сме малко бамбашка хора. Аз сега в Крузейро, като бях, 2 пъти посетих клуба. Единият повод беше за избирането на президента за почетен гражданин на Бело Оризонте и стана въпрос за футболисти. Желимир изкара там 1 месец и си харесат 3 момчета, които така пасваха за нашия стил и почнахме да коментираме, да говориме, да видиме кой ще вземе. Като почнахме коментара, а преди това Желимир ми каза, тия 3-мата да знаеш, че от до година са в мъжки отбор. Аз ще ги предложа и те ще ги вземат мъжки отбор, няма да ги пуснат при нас. Като почнахме разговора, значи човека ми каза така, виж сега, ние имаме стил на работа. Нас 15 милиона долара не им достигат. Тия 15 милиона долара ние си ги набавяме по един особен начин. Имат една банка, европейска банка, която им дава 15 милиона кредит, обаче те ипотекират 5 футболисти, които те си изберат. И тези футболисти
един като продадат за 20-30 милиона, те си връщат всичко и банката доволна и отбора доволен. А ако не продадат никой, значи отбора се задължава в рамките на следващата година да върне 15 милиона кредит. Така хората са си решили въпроса. При нас банките като чуят за футбол и ги удрят тока. Значи ако не инвестираш в един стадион да го направиш хубав, нито един човек няма да извади 30 милиона да направи един стадион. Ако няма инвестиционна институция за него. Ще трябва да върнат малко и това положение, защото като направиш един хубав стадион, като дойдеш тук да гледаш мача и ти е приятно и топличко, всеки ще идва и зимата на мач. Така че трябва да предлагаш качество, за да имаш количество. Така аз сега се боря, понеже от България няма да стане, с арабите продължавам да се боря за кредитиране на тази моя инициатива и сигурно ще стане. Говорихме за футболисти, за продажбата им. Така името ви беше замесено преди няколко дни в скандал, може би е рано да се нарече. Чакай, аз скоро не съм бил в скандали, така че това няма да ме очуди. Как бихте реагирали на заплахите със съд и ще се извините ли на Николай Жейнов? За какво да си? На Жейнов аз съм му забранил да идва на стадион Локомотив. Аз съм му забранил. Защо? Нека да отговори той. Аз с лукави хора нямам работа. Значи аз с неговото име не съм го замесил. Аз какво казвам? Аз казвам, че менеджери като Жейнов. И след това казвам остатъка, че са акули. Да. Те да са извадили, да са създали един човек, да са му дали 5 лева да се развие. Кой менеджер е извадил 5 лева да се развие футболиста? Има ли такъв? В България има ли такъв? Няма. Тогава за какво ще ми се обижда той? Ще показвам истината, че ще те продам за 50 милиона. Ела тук при мен да подпишеш договор, аз ще те продам. И 3 години като не го продаде, нищо. Защото той тогава не плаща на футболиста неустойка за това, че не го е реализирал в рамките на тия 3 години. И аз сега ще ги науча тия моите на акъл. Сега ще им кажа на всичките. Искате ли? Искате. Като искате, подпишете си договори с менеджерите, за 3 години, ако не ви реализира, да ви плати 10 заплати. Правилно ли е това? За мен е правилно. Не се притеснявате евентуално от съд, както той каза. Той съди Левски, той съди Гонзо, той съди... Да си ги съди. Той е вече от голямото добро утро, не знам дали знаете. Той е от голямото добро утро. Мене е най-страх от голямото добро утро. Пожелавам му да вземе от мене некой лев, да носи оправи финансовото положение. Да се върнем отново на Локомотив. В Левски нееднократно обявих, че искат да бъдат, ако не шампиони, то преди ЦСКА. Има ли цел Локомотива да бъде преди Ботев в класирането? Сега тази конкуренция винаги е имало. Това си е дерби, защото това остана единственото дерби в България. Друго дерби няма. Единственото дерби и тук, както съществуват двата отбора, тази спортна злоба я има. Но трябва да има само спортната злоба, не насилствената. Защото на мен тия работи не ви харесват това, което става и това, което се получава между двете агитки. Аз съм за, като свърши мача, да се съберем, да се напият, да се избазикат, да се майтапат колкото си искат, но тези сцени вече крайно време е, че трябва да се прекратят. За финал какво пожелавате на феновете на Локомотив, на отбора, къде искате да го видите през лятото? За финал отбора аз си го искам в шестицата. И това е задачата, значи, на треньора. А той как ще направи тази работа, това трябва да се получи. Ако не се получи, имаме си други разговори. Всеки си плаща за неустойките.